аз съм острието и сега ще ви покажем кетч. Първият отбор са The X, Triple H и Шон Майкълс. Първият е Шон, вторият е Трипъл. Ето го Шон. Тук има някаква топка. Не знае на причина. Вторият отбор е The Shield, но Дин Амброс се е разболял от птичи грип. Ето там е Шима, се стои и гледа някакви работи. Това са The Shield и он ли се върти ръцете е Сет Ролинс, а другия е Роман Рейнс, който се кълчи там. Матчът е Elimination по тимове и съдята още не е дошъл. Съдя, къде е съдята? Съдята е Пейдж. Съдята още не е дошла, ето я. Аз съм на една люк. Да знаете, този кетч не е наистина и няма истински удари. И фатките не са болезнени. Фатките са направени, може да се разкръщат, но да знаете, не ги боли. Това е хем смешно и хем интересно. Пуснаха го. Тя двамата се избиха. Малко забавено падане, но карай. Нали, това е хем смешно, хем... О, какъв свичен мюзик. Какво правят? Какво правят? О, сега дали трябва да ги разтървеш, защото не си подадоха ръка от мястото. Шима сме питали някакви странни въпроси. Дали иска, дали може да влезе, но аз не му давам. Видяхте ли, даже се смеят вместо да плачат. Това не е наистина. Вижте го Шима, с нещо е бойно настроен. Стои до Пейдж, съдята. Тук се бият. Сет иска да му бъдат ръка. Ето вижте го Сет. Те двамата се бият. Кичищетата, може ли да дойдете на слънцето? Така, по-бива. Педигри, което видяхте, че не е съвсем оригинално. Беше направено от Сет Ролинс. Майкълс се готви за Свилчен. Дали се готви? Свилчен! О! Това беше яко събаряне. Малко говоря, да, ама... Карай! Вижте, както виждате, добре му се вижда дупето на Triple H. И Сет Ролинс бяга по сянката. Това е звето в моето село, а не в моя град. Добре, стигнахме до половината. Остава малко време. Объркали сме се. Матча на Elimination. Който отушира, който победи... Може ли... Шон, победители са Роман Рейнс и Сет Ролинс, The Shield. И край, The Shield.